рецепти. А имат ли проблеми с новите рецепти и личните лекари, заработили без проблем електронното здравно досие? И какво трябва да знаят родителите преди първи учебен ден? Ще говорим сега с общо практикуващия лекар, доктор Гергана Николова. Здравейте! Здравейте! Фармацевтите казват, не можем да ги изпълним тези нови рецепти с повече от 3 медикамента на една рецепта. Вие поне може ли да издадете такива рецепти? Вашия софтуер работи ли? Вижте, то, какъв е смисъл да издадеш нещо, което знаеш, че няма да може да се изпълни? Да, въпросът е резонен. При положение, че аптечният софтуер не работи, нали, не е необходимо да по някакъв начин да влушаваме пътя на пациента до това да се снабди с необходимите лекарства, така че докато фармацевтите не са готови и техния аптечен софтуер не е готов, ние просто ще бъдем принудени да изчакаме това, което приемаме, че е направено за по-хубаво за пациентите, за тяхно удобство. Ще трябва да бъде синхронизиран техния софтуер с наредбата, за да може пациентите да се възползват от това. За нас наистина ще бъде облекчение не да пишеме по 15 рецепти, когато пациентът е дошъл в кабинета, да можем да напишеме всичко в една. Знаете стълпотворенията пред кабинетите на личните лекари. Ние искаме да имаме повече време да преглеждаме пациентите, да ги чуеме какво имат, да се оплачат, да кажат за своето заболяване, да ги прегледаме, което изисква да намалиме административната тежест. Но на практика нищо не се е намалило, защото на практика, уж към промяна момента, имаме, към момента промяна няма. Към момента програма няма промяна, защото не е готов аптечния софтуер, за да стартира системата. Дали обаче това улеснение за вас, личните лекари, ще бъде улеснение и за пациентите, защото чухме, че хората се оплакват, казват, ние имаме само 2 дни да набавим тези 10 медикамент в една аптека, ги няма, е ходим втора, трета. Така е наредбата. А добре ли е написана, значи, така, според вас? Тя наредбата отдавна е написана, така че ако не можеш и нямаш днес това лекарство, имаш дадените часове, за да го снабдиш. Това не е от вчера. Така че това е наредбата. Да не се оплакват поне от това, както се казва. Вижте, аз ги разбирам, но в края на краищата и при нас има има закони, има наредби, които по някакъв начин ни притесняват, но когато даденото нещо е облечено в наредба, сме длъжни да го спазваме. Спазва ли се обаче това обещание на предишните управляващи, че ще има едни над 50 лекарства, които ще са безплатни, основно лекарства за сърце, защото чухме, че парите за тях са изчерпани, ще бъдат и отпуснати нови и остават ли тези лекарства безплатни? Още когато беше въведена тази идея, ние национално сдружение апелирахме и казахме, че когато се въвежда нещо, трябва да се направи една финансова оценка, дали ти имаш ресурс. Аз мога да имам огромно желание да давам на дъщеря си N броя пари всеки ден, ама ако нямам заплатата за това нещо, не мога да го направя. Така че имаш един много хубав филм «Кавказска пленница», където той дигаше тост и казваше, аз имам огромно желание да си купя кола, но нямам възможност. Имам възможност да си купа коза, но нямам желание. Да пиеме за това, че нашите желания винаги да съвпадат с нашите възможности. В случай обаче, при лекарствата как? В случай обаче, как? Да, трябва да има съвпад между желанията и възможностите. Има ли съвпад и безплатни ли са все още тези лекарства? Вижте, има безплатни лекарства от най-евтиния диапазон, това, което е най-ниското като цена, но това е въведено в много от държавите, които заплащат на 100% в крайна сметка най-евтиния медикамент от дадената група. Ако пациента държи да получи друг медикамент на друга група, нали, на друга търговска компания с по-високо заплащане, да, не е проблем, той ще си доплати цената. Да, дано държавата да преведе обаче парите на аптеките, които вероятно им дължат заради това, че те пък дават лекарства без пари. Ето, всъщност става въпрос за точно за тези финанси, не за самото, не само за самите медикаменти, а и за доплащането към аптеките. Точно така. За друга електронна иновация много говорихме тази седмица. Това е електронно здравно досие. Първо като пациент да ви попитам. Вие направихте ли си такова електронно здравно досие? Работи ли? На мен, честно казвам, не ми е любопитно, да, аз и знам, но бих казала, че на голяма част от пациентите ми не би им било любопитно, защото те знаят какво се случва общо взето в кабинета. Друга идеята, според мен, е много по-важна в електронното досие и това е
достъпът на вашия личен лекар до вашето електронно досие. Вие нямате този достъп. Защото ние все още нямаме този достъп. За това е много по-важно от това пациента да прочете, защото той в много голяма част от случаите съответно няма необходимото образование и не може да се ориентира в чисто медицинската терминология, но големия проблем е ли удряме градата тогава, когато господин Иванов се е върнал от някъде, нито знае какво са му казали, нито може да го възпроизведе, нито може да ни обясни. Ние нямаме достъп до досието и започва така мисленето. Ти отиде на кардиолог, кардиологът те прати на невролог. Какво каза невролога? Ами не знам. Когато ние имаме достъп, ние ще можем да видим всичко, кое се е случило с нашия пациент, след като ние сме издали направление за един специалист и той е минал през още двама-трима колеги, назначили се изследвания, консултации, които той не помни, не може да възпроизведе и не носи в себе си. Единственият начин вие да видите какво на мен ми се е случило като на ваш пациент е трябва да имам достъп да дойда до с телефона и да ви покажа добре. Представете ли си сега колко от тях имат такива телефони, които имат такава възможност да може да влязат някъде, да могат да ни покажат. И далеч по-удобно е да мога аз през моята система да вляза във вашето досие и да си видя това, което мене ме интересува, включително нашето желание, което беше заявено. Имаше една среща с информационно обслужване, които отговарят за тези иновации, които се въвеждат. Министерство на здравеопазването, Български лекарски съюз и Национално сдружение на общопрактикуващите лекари, което беше представено от доцент Киров, където ние пожелахме да има възможност, включително и това, да можем да виждаме примерно само кръвните изследвания във времето и консултациите в кардиолога, за да можем да виждаме как се наслагват нещата, да можем да правим справки вътре в самото електронно досие, което за нас от съществено значение. Примерно да мога да видя, да кажем, в 3 години назад как се е движила вашата кръвна захар, ако вие сте диабетик. Разбирате ли, това са много важни неща. А каква е причината вие да нямате достъп до това електронно здравно досие? Че още не е готово за технологично или от страх, че някой ще се рови в чужди здравни данни, които са пак са защитени? Те са здравните данни на моя пациент. В край на краищата аз съм неговия личен лекар. Ако аз не знам за неговите заболявания, мисля, че дори съпругата му не знае толкова, колкото аз знам за неговите заболявания. Или обратното, или съпруга не знае толкова. В край на краищата това е тайната е между лекар и пациент, между мен и пациента. В случая каква е бариерата? Очакваме развитие, защото ни беше обещано и беше поет ангажимента, че това ще се случи и че ние в интерес на пациентите, в интерес на това да лекуваме по-добре, да имаме повече информация, когато вземаме решения, диагностични или терапевтични, ние трябва да имаме достъп до досието на пациента и така е записано в наредбата, за което преди малко говорихме. След като нещо е облечено в текст на наредбата, то трябва да бъде изпълнено. Ние доста време чакаме Министерството да изпълни наредбата, която е създало. Да видим кога ще се случи това. Вярвате ли обаче, че поне злоупотребите в системата малко ще понамалея, защото аз ако вляза в здравното си досие и видя, че някой ме е приел за инфаркт, който аз не съм имала, поне ще мога да подавам жалба, макар и не през приложението, доколкото разбрах. Вижте, това е така. Ако вие видите, че нещо е отчетено, че е направено, макар че аз мисля, че тези случаи все пак не са толкова много и че основното е позитива, който ние бихме имали като лекари от това, че ще имаме достъп до пациентското досие, което нямаме. Но това, че този достъп е с твърде ограничен срок назад в годините, защото доколкото знам, то е с... Тогава, когато се започна... Да, 2022-2023. И все пак, това не кой знае колко 22, много. Все пак за много хора е нещо, защото имам пациенти, които не могат да кажат какво се е случило преди 3 дена в кабинета на доктор Иванов и не могат да ми го пресъздадат. А аз и не мога да видя той какво им е назначил, защото той идва за терапия. Минал е примерно от невролога през кардиолога. Има някаква промяна в терапията. Аз не я виждам, той не я знае. Разбрах и ми, ще очакваме промени тогава. Кажете обаче какво е положението пред вашия лекарски кабинет, не само вашия към днешна дата. Идва първи учебен ден. Тези бележки, аз изпълням властите, даже в нашето студио обещаха за следващата година няма да идват да пълнят кабинетите за едни бележки,
контактни профилактични карти. Вижте, случи ли са това? Сега, да кажа нещо. Ако приех участието рано сутринта в неделя, е точно заради това, което чувам, че се случва в студията и което се говори. Айде, нека с вас малко да разсъждаваме по темата. Какво значи детето няма да бъде заведено в кабинета на лекаря и ще му се издаде така един документ, че той има профилактична карта? Ама за да бъде издадена тази профилактична карта, ще попитам колегите, които седяха на това място, дали то трябва да бъде прегледано и как ще стане, ако то не дойде в кабинета, за да бъде прегледано, и не е ли най-важното прегледът, а не издаването на някакъв... Но не беше това настояване и на лекарите, които казват... Нашето настояване е съвсем различно. То не включва обяснението, че детето няма да отиде на преглед. Много ви моля, основното нещо е нашите деца, тръгвайки на училище, няма значение дали ще бъде септември, защото профилактичният преглед може да се направи и юни, и юли, и август, то да отиде до кабинета на своя личен лекар и да се осъществи, много важно, профилактичният преглед. Ние следиме за зрителни аномалии. Ами ако това дете не бъде прегледано и има тежко късогледство, което не бъде открито, то как ще ходи на училище? Гръбначни изкривявания, сърдечно-съдови заболявания, белодробни заболявания, неща, които се обхващат по време на профилактичния преглед. С наредбата в момента има заложени изследвания, които са на 10, на 13, на 16 годишна възраст, които трябва да бъдат направени. Прави ли са това от вашите колеги? Кажете да, честно. Това да. Се прави от нашите колеги. Това, което ние искаме, е, когато ние сме прегледали детето, отново казвам, прегледали в кабинета, защото няма как да има профилактичен преглед без присъствието на пациента в кабинета, да можем да издадеме личната профилактична карта електронно. Не когато приключиме прегледа, да започне едно дълго писане в тези хартиени картони, където отгоре на всичкото ние трябва да нанесеме всички имунизации. Ако ви, вашето дете примерно на 12 години, трябва да нанесем всичко, което му се е случило откакто се е родило, което нали си представяте колко технологично време отнема? Контактна бележка. Същата ли е тезата и за нея? Когато един родител отива и казва, трябва контактна бележка, че последните 2 седмици... за нас би трябвало въобще да отпадне като документ, защото аз идвам на работа в понеделник, вие сте били някъде с вашето дете петък, събота и неделя, аз бих ли могла да знам контактите на вашето дете? В този случай тази контактна бележка би могла да се смени с една декларация от родителя, че детето му не е било в контакт с заразни заболявания. И на финал на нашия разговор съвсем кратко да кажете, дойде ли време за грипните ваксинации, за тези, които имат желание, за тези, на които вие бихте посъветвали да се вакцинират? О, вижте, времето за ваксините винаги е добре дошло. Сега е от септември, октомври, ноември най-подходящото време да се поставят грипните ваксини. В нас, в нашата държава, не знам защо не се правят на деца, но трябва да се правят и на деца, и на бремени. Програмата ни обхваща само 65, над 65 годишна възраст, но е желателно да се сложи от всеки. Аз си слагам всяка година. Сега е времето, колкото и да е странно да говорим за ковидните ваксини, и цяла година е времето за нашата програма за рак на маточната шийка. Много сериозно нещо, за което малко се говори, но това е ваксина, която предпазва нашите деца от развитието на рак на маточната шийка, на вулвата, на ануса, на пениса, на орофарингса. Поставя се между 10 и 14 годишна възраст, но много нисък обхват. Аз мисля, че надали има в света друга държава с толкова обидно нисък обхват, когато говорим за рак. Важна тема и радвам се, че все пак намерихме време и днес да поговорим, макар и малко за нея. Доктор Гергана Николова, благодаря ви, че бяхте тук.